Днес беше торнадо. Смяташ, че ще спрат тук. Утре ще бъде Uniswap, а после като цяло Ethereum. Ако един софтуер не е в безопасност, тогава няма и свобода на словото. Къде ще се скриеш? Къде? Къде ще бягаш? Забрави за парите. Това винаги е било революция. Затова се казваме Crypto Revolution. Парите е просто начинът, по който успяваме да го финансираме.